Здравейте на всички! Правя това видео, за да направя един анализ на ситуацията до момента политическата и да разясня на всички, които ги интересува как работи политическата машина и как смазва България. Всеки ден и така ще правя един кратък обзор, за да ви покаже какво целят политическите партии и тяхните ръководители със своите изявления. Първо, мъчат се да преместят новината от изборите към други теми, които са маловажни в сравнение с това. Сега много хора ще кажат маловажни за величие и Велин това нещо го казва, защото е важно за величие. Аз пак ви казвам, лесно в момента ние може да влезем в Народното събрание, но не е такава идеята. Първо, ако България цялостно не се управлява както трябва, това, което ще се случи до 4 години, няма да има държава. Положението е трагично във всички сектори. Няма хора, които да имат желание да правят собствен бизнес, защото предприемачеството в България е задушено, което води до 3 пъти по-малко приходи в националната хазна. 3 пъти по-малко приходи. По-ниски пенсии. Поне 2 пъти по-ниски заплати. По-лоши условия за живот в самата държава. Липса на образование, липса на здравеопазване и въобще във всяка една област ние сме унищожени. Защо се получава всичко това? Заради мафията в управлението на държавата. Бойко Борисов и Делян Пеевски, това, което се мъчат да направят, е постоянно да вземат държавните пари, да ги дадат на свои фирми. Техните фирми убиват всички останали фирми убиват, защото те са мутри, не разбират икономиката, не знаят как действа човешката система и смятат, че с натиск могат да овладеят и интелигентни хора и творци. Предприемачът е творец, добрият лекар е творец, всички хора, които са изключителни специалисти, са творци. Те не могат да творят в подобна обстановка. Поради тази причина, това, което губим ние, е поне 400 милиарда на година. В момента губим 400 милиарда в година и държавата изчезва. Отделно от държавния бюджет 70-80% от него се краде, което става въпрос за десетки милиарди. И сега, новина от тип даваме 340, 350 или 80 милиона на АЕЦ Белене са капка в морето с централния проблем. Централният проблем води поне до 450 милиарда загуба и унищожаване на държавността. Така че 340-380 милиона не е малка кражба, но е нищо в сравнение с централния проблем, който е причинен от корупцията на Бойко Борисов и Делян Пеевски. Изместване на темата на разговор за АЕЦ Белене. В АЕЦ Белене ние имахме възможност пред Народното събрание. Говорихме, искахме да влезе в енергийната комисия. Нито Възраждане, нито ИТН, нито някоя друга партия ни подкрепиха и затова не успя да влезе в енергийната комисия за разглеждане и този въпрос да се повдигне. Сега ви го вдигат, за да могат да ви махнат погледа от основната посока. Основната посока е мафиотското управление, което е окупирало държавата. То не знае как да управлява държава. Значи вижте, ако един човек няма шофьорска книжка и не знае как да управлява автомобил, или пък има купена шофьорска книжка, но не знае как да управлява автомобил, той ще катастрофира. Още повече, помислете си, човек като мен, имам определени знания в икономиката, мога да карам автомобил, мотор, камион, обаче ми дадат да карам кораб или самолет. 100% ще катастрофирам. Държавата е много сложен инструмент, много сложен. Тя може да се управлява само от хора, които знаят как се управлява държава. Но държава не се управлява с лъжене. Държава не се управлява с компромиси, а с икономика и знание как
да се направи тази икономика. За да има икономика, хората трябва да живеят добре. Това е задължително. Да са обучени да живеят добре. Запомнете го. Не може хора, които не знаят как да произвеждат пари. Те не знаят. Нямат идея какво трябва да направят. Не може тези хора да управляват държавата. Всички, които са в управлението, са такива. Казват, трябват юристи, там всякакви други хора. Без свръхикономисти. Това са хора, които могат да задвижат, пак казвам, икономиката на страната. Те могат да обединят хората, ресурсите и парите, за да се създаде продукт, който да се осребрява и благодарение на този продукт, който произвежда нашата държава, всички да живеем добре. А това нещо в момента е невъзможно заради управлението. И АЕЦ Белене е вторичен ефект. АЕЦ Козлодуй е вторичен ефект, който партиите ви насочват само единствено, за да могат да ви отклонят вниманието от основния проблем. Ние трябва да касираме изборите. Трябва да направим така, че повече съда и прокуратурата да не се гаврят с хората. Край и с институциите. Ако съда и прокуратурата работят, първите хора, които трябва да влязат в ареста, са Бойко Борисов и Делян Пеевски. По това ще разберем, че съда и прокуратурата работят. Иначе институциите не работят и ние ставаме обект на подигравка. Това е нещото, върху което ние трябва да задържим погледа и само върху него да работим. Следващото нещо, което се мъчат да направят. Гледам различни коментари. Тези избори, новите щели да струват 120 милиона. Пак казвам, изборите не струват 120 милиона, те струват 1 милиард. Защото откраднатите пари, които вземат Бойко Борисов и Делян Пеевски, откраднатите пари, и които дават на ръка с цялата, струват 1 милиард. Но те са крадени пари от тяхните, така или иначе ги крадат. Вие никога не ги виждате. И 120 милиона, които се дават от държавни пари, са нищо в сравнение, виждате, с парите от тези 340-380 милиона, които станат 800 в един момент, са откраднати 500 милиона. Само с едно решение тези хора открадват 500 милиона. Ако тези хора влязат във властта, те ще откраднат минимум 300 милиарда и ще унищожат България безвъзвратно. Безвъзвратно. Така че такива уборки странични 100 милиона или 120 струват изборите, вината е в нас. Трябва да сме по-организирани и да го спрем това нещо. Трябва да го спрем навсякъде. Унищожаването, вие видяхте хора, които мислят различно, Павел Стоименов и други, които имат желание ние да работим по различен начин, да работим културно с хора. Ние сме смазани от държавния апарат, което са пропуснати приходи, унищожени работни места, унищожени цели региони, които те си ги запълват с сметища и други неща, които те правят. Защо го казвам това нещо? Защото не дейте позволява да ви махат фокуса. Всеки един, който ви махне фокуса, всеки един, който се мъчи да ви насочи в страни, знайте, че той е част от тази сглобка. Аз разбрах за хора, които внасят документи за касиране на изборите, са хора на Делян Пеевски. Тези документи, които ги внасят, никога няма да минат. Те са илюзорни, събират пиар, подготвят нови политически проекти. Това да са живи и здрави. Въпросът е, не дейте вярва. Единствените, които в момента могат да внесат документи за касиране на изборите, които ще направим публични, за да може да видите и вие после какво сме внесли, доказателства, огромни злоупотреби, сме ние. Защо? Ами от другите партии, между другото има такива, които ще ни подкрепят, но после ще го кажа. Такива партии има, които ще ни подкрепят. Ще видите, но те внасят обработена, много работа сме свършили. Много работа, за да може да го внесем това нещо. На 11 имаме протест. Общо национален. Има други хора, които също организират протест. Като кажем организираме, няма значение кой го организираме. Нека не го организираме ние, нека го организират други хора. Ние отиваме на мирен протест. Мирният протест, сега някои пак се мъчат да кажат, ама ние искаме да е силов, други искат да е мирен. Когато е протест, той е общо национален.
когато някой човек има желание да излее гнева си срещу управляващи, аз не мога да го спра, аз не ги управлявам тези хора и аз не работя, нали, аз никой не управлявам, аз вярвам в свободната воля. Ние призоваваме съмишленици, те от партия Величие, от целия български народ, които искат мирно да протестираме цял ден, да покажем на Народното събрание, че не можем така да продължим. Няма да позволим кражбите, няма да позволим машинациите, няма да позволим да продължава това положение. Ето, ние даваме доказателства след доказателства, с които трябва да задейства прокуратурата и не се задейства. Само колко клипа излязоха за... това не са нарушения, това са престъпления за подмяна на вота, които престъпления трябва задължително, трябва тези престъпления да бъдат наказани с отнемане, лишаване на свобода. Така че, по бързата процедура ние имаме 100% доказателства и да кажа това е преплъзване или нещо друго, показва отново, че Делян Пеевски и Бойко Борисов защитават тези хора. Ние няма да позволим това нещо да се случи, ще продължим по всички направления, ще усилим натиска и докато не решим основния проблем с законността в България, с свободата на българския гражданин и с спиране на репресиите към всички български граждани. Вижте в канала Свободен глас колко много видеа имаме с доказани злоупотреби и лъжи и измами. Пак казвам, 100 милиона ги крадат на час. Колкото казват официално, че са разходите за едни избори. 100 милиона на час. И ако Костадинов или някои други така наречените опозиционни партии се мъчи да ви каже, че все едно ние искаме за нас да правим нещо, не. Ето, ще направим така. Връщаме свободата и стабилността, вкарваме външни партии и Величие се отказва. Няма да влиза повече в Народното събрание. Но трябва да вкараме външни партии, които със сигурност ще спазват това, което са обещали на хората. И трябва да го видим черно на бяло. И Величие веднага се отказва от Народното събрание и няма да влиза и няма да е парламентарна партия. Или ние не ламтим за власт. Ние искаме свобода. Пак призоваваме всички, гледайте само едно нещо. Не може да работи това нелегитимно правителство. Ако в крайна сметка вие го искате и си го позволите това нещо, ние, които мислим различно, нищо не може да направим в тази посока, ще се ограничим в действия, които да защитават нашите организации и ще приемаме повече хора и членове, които са в тези организации, подобно на синдикални, в случая ще е партийна, за да защитава правата на хората в организацията, но няма да можем, няма да имаме право да защитаваме други хора. И тогава оставате сами постепенно на произвола на тези хора, които няма да спрат, за съжаление, в никой случай. Така че помнете, 11 ноември пред Народното събрание цял ден трябва да го блокираме и тези хора да покажем, елате с плакати, трябва да покажем на чужди дипломати, просто ще вземем видеостена, да прожектираме определени неща, да се видят, да ги видят и чуждите дипломати и да се види за какво управление става на въпрос, което не може, това не може да продължа. Ако продължи, наистина няма да има България. Много хора казват, че ще заминат чужбина. Ако нямаме силна държава, всеки българин, който е в чужбина, е просяк и е поставен да не бъде гледан с добро око, защото ние вече няма да имаме съществуваща държава или тя ще е за присмех на всички други държави. Когато семейството на един човек е за присмех и той е на присмех. Насякъде, където отиваме, ни питат: ти на кой си момче? Кои са майка ти и баща ти? Кои са родителите ти? По същия начин питат: коя ви е държавата? Ако държавата не управляват тези, мнението на всички за нас ще е такова и ние ще бъдем хора второ качество. Дайте да си върнем държавата. Благодаря ви, с вас сме, ние ще се борим до край за вас. Вие решавате дали сте с нас или ще склоните пред бавното и сигурно мъчително унищожение. Благодаря ви.